Здравейте на всички, добре дошли в Ехото на Лозята, подкаст подкрепен от CertiJob. Днес ще разгледаме здравето и безопасността на работното място по време на периода на беритба, когато работите в лозята. Знаете ли, че по това време в Шампан има около 100 000 берачи на грозде? Беритбата е интензивен период, който изисква голяма бдителност по отношение на безопасността. От съществено значение е да се грижите за себе си, за да избегнете всякакъв риск от инцидент. На първо място, спазвайте основните правила за защита. Носете подходящо облекло, подходящи обувки и не забравяйте да се хидратирате и да се предпазвате от слънцето или дъжда. На второ място, бъдете съзнателни за рисковете, които се увеличават с умората, носенето на кашони, продължителната работа в приседнало положение силно натоварват тялото. Уверете се, че правите редовни почивки и се разтягате. Накрая, бъдете особено внимателни към пътния риск. С повече хора по пътищата, шофьори, които не познават региона, пътища, които стават парзалки от сока на гроздето и натискът от крайния срок е от съществено значение да спазвате правилата за безопасност. За да резюмираме, грижата за себе си по време на периода на беритба включва спазване на основните правила, управление на умората и голяма внимателност на пътя. Също така, не пренебрегвайте същественото като сън, загрявка преди работа и разтягане по време на почивките. Също не забравяйте другите два подкасти Ехото на Лозята, които са на ваше разположение Берач на грозде, познавайте своите права и от грозде до вино, берачът е ключово звено. И за нашите международни приятели открийте нашите подкасти на английски, румънски, френски, полски и турски. Моето име е Венелин и CertiJob благодари за вниманието ви и казва до скоро в следващия епизод на Отзвуците от Лозята. Благодаря ви.